Как прикривам факта, че съм качила 7 кг. Всеки път, когато не съм във форма, имам драма с това какво да облека, докато си върна килограмите, в които се чувствам комфортно. А ето и няколко малки тактики, които аз прилагам, когато не се чувствам комфортно, но същевременно искам да изглеждам по-слаба и по-стройна. Първото, което правя, е да избягвам дрехи, които са ми прилепнали по тялото, които очертават всяка една извивка, която в момента не харесвам и същевременно ме карат да се чувствам неуверена. Втория ми хак е да нося дълги рокли. Според мен те много добре стоят на силуета и издължават, когато сме по-пълни, когато се чувстваме некомфортно. Дългата рокля е много добро решение. Третото нещо, което правя е забравям за тесните клинчета и за късите блузки. Ако все пак искам да облека някоя по-къса блуза, я съчетавам с долна част, която да е от същия цвят, за да може силуета да изглежда хармонично и да не е прерязана на две пропорцията на тялото. Следващото нещо е да нося платформи. Малко по-високата обувка винаги издължава силуета и реално в пространството ние изглеждаме доста по-високи, елегантни и изящни. И другото нещо е, че прибягвам до черния цвят. Колкото и да звучи клише, клишетата са клишета, защото просто са истина. Черното винаги ни кара да изглеждаме по-слаби, малко по-официални, по-елегантни, но пък от друга страна силуета изглежда малко по-тъмен. Затова, когато нося черно, се старая винаги да не съм облечена изцяло в черно, да не съм с дълги ръкави, с поло, което да прикрива всичко и да прави силуета още по-мрачен и по-тъмен. Стремя се да има през рамка или да е нещо без ръкав, в което да се вижда кожа, за да може да не е толкова мрачно. Другата ми тайна е, че избягвам едрите шарки на големи цветя, примерно, или някакъв принт, който визуално може да ме разшири. Може да видите в предишното видео, съм с цветна рокля на големи цветя. Изглеждам с поне един размер по-голяма. Също така ще ми е любопитно да запишете долу в коментарите дали вие имате някоя хитрина, която всички можем да използваме, когато сме качили и искаме да изглеждаме по-уверени и красиви.